Този човек изглеждаше, че прави гигантски бургер с хлебче за хамбургер и точно 500 резена чедър. Докато хората около него го гледаха с любопитство, всички си мислеха, че той приготвя този огромен бургер за себе си. Но почакай преди да ти кажа. Ако намираш това коте за сладко, харесай и се абонирай. Той внимателно разтопи всяко резенче в тигана и без колебание започна да приготвя точно 100 сандвича. Тези сандвичи щяха да стигнат до гладни и безпомощни хора.